Мица, през центъра за вратата. Центъра за вратата. Яко гърчиш на толкова позволя. Няма да се Това е сериозно, така му звъни да не гайде. Кой измислят хората, а ние тия ще всяко какво правим? Приятели, да се съберем около почетната стълбичка, за да дадем нужното уважение на състезателите, които са се състезавали и победили в това напрегнато състезание. Всички сме свидетели как имаше най-различни условия, вятъра се променяше, имаше безветрие, имаше североизточен, източен, южен, югозападен, всякакъв вятър, но това доведе само да победят истинските много добри майстори, отсея случайните попадения. Шампионата се проведе с 6 пълни завършени манша, което дава възможност най-лошия резултат на всеки състезател да отпадне. Най-лошия резултат да отпадне, така че